Хемофилията е генетично заболяване, при което кръвосъсирването е затруднено и болните страдат от спонтанна загуба на кръв. В европейски и световен мащаб грижите за пациенти с хемофилия се осъществяват в специализирани центрове, които са доказали своето голямо предимство по отношение на качеството на медицинското обслужване и по отношение на икономическата ефективност, свързана с тяхната диагностика, проследяване, профилактика и лечение. У нас първият център, сертифициран като експертен център по коагулопатии и редки анемии, е създаден през 2013 година в Университетската болница Света Марина във Варна. Той се намира на територията на клиниката по детска хематология и онкология. Доцент Калева, колко рядка е всъщност хемофилията като рядко заболяване за България и за света? Хемофилията, заедно с таласемията, те са класическите представители на редките хематологични заболявания, са може би най-честите редки заболявания в световен мащаб и в България. Честотата на хемофилията е около 1 на 10 000 раждания, и общият брой на пациентите с хемофилия в България е около 630, като 110 от тях са деца. Това заболяване обаче има различна степен на тежест в зависимост от това какъв е дефицита на фактора, защото дефицита на фактора при хемофилия А е 8 фактор, дефицит на 9 фактор пък е обуславя хемофилия Б, и в зависимост от това дали тези дефицити са под 1%, между 1% и 5% и над 5%, се определя и тежестта на заболяването. Да, когато говорим за хемофилия, ние на практика говорим за тежката форма на заболяването, защото това е формата, която води след себе си много проблеми. Не само здравословни, но и много икономически, финансови, проблеми с социалната адаптация на тези пациенти. Колко са пациентите на центъра в Университетската болница Света Марина? С хемофилия са 72 пациента, като 40 от тях са възрастни. Ако си спомните, преди 3 години, когато също говорихме за нашия център по хемофилия, тогава имаше само деца. И ние бяхме заложили в програмата на развитието на центъра да привлечем и възрастни пациенти, защото това е и смисъла, когато се лекува, диагностицира и проследява едно рядко заболяване, за да може екипът, медицинският екип в центъра, който е специализиран, имайки предвид редкостта на заболяването, и както се казва, пък редкостта на медицинският екип е още по-голяма, и специалистите, които се грижат за тези пациенти. И започнахме да развиваме тази програма в това направление и вече около 40 пациенти, възрастни, са обект на нашите грижи в центъра. Защото тези специализирани центрове и в световен, и в европейски мащаб, те са доказали своето предимство, както по отношение, както ви казах, не само за истинската медицинска грижа, но и за икономическият ефект, който има по отношение, и то конкретно при диагностициране, при лечение, при профилактика и при проследяване. Важно условие е проследяването на пациентите с хемофилия да се случва в един и същи център през целия им живот. Това проистича от спецификата и редкостта на заболяването. Някои от другите лекари, в общопрактикуващите лекари, дори специалисти в други специалности, могат да срещнат един или двама пациента през живота си, през цялата си лекарска практика. На практика трябва да се натрупа опит, трябва да се натрупа познание. И това нещо може да се случи само тогава, когато тези пациенти са сгрупирани на едно място, в една специализирана клиника, в един специализиран център, защото освен хематолога, който е основният лекар, основният специалист, който се занимава и се грижи за техните проблеми, това са пациенти, и то всички редки болести, които имат непрекъснати осложнения, било свързани както с основното заболяване, а така също и свързани с доживотното лечение, което се провежда, и
за тези пациенти трябва да се грижи интердисциплинарен екип, който екип се състои от много други специалисти, както при хемофилията, ортопед, физиотерапевт, психолог, генетик, гастроентеролог. Значи, още по-малко шанса тези специалисти да бъдат специализирани в осложненията на редките заболявания, нали, той е още по-малък, нали, да се случи на много места. В всички болници или дори в болничната помощ. Невъзможно е това. Затова трябва да се структурират, затова трябва да се изграждат такива центрове и затова го направихме и ние. Аз сега ще припомня, че нашия център е първия център по редки болести, който отвори врати 2013 година. Който център всъщност е и първият, който получи сертифициране от Министерството на здравеопазването като експертен център по редки болести, т.е. експертен център за вродени коагулопатии и за вродени анемии. 2014 година ние получихме статут на Център за комплексно лечение на хемофилия, статут, който е даден от Международната мрежа по хемофилия. А миналата година, след много кандидати, след една много дълга и така много трудна процедура за включване, бяхме включени и в Европейската мрежа по редки болести, Евроблатнет. Освен това, 2014 година в началото нашия център, заедно с центъра по хемофилия в университетската болница в Бон, стартирахме туининг програма с грант от Световната федерация по хемофилия, която туининг програма стартира много успешно, много бързо се разви и още във втората година, 2015 година, ние спечелихме най-голямото отличие на Световната федерация по хемофилия, а именно Twins of the Year, т.е. центрове, близнаци измежду 111 кандидата, които спечелихме това отличие, престижно отличие на Световната федерация по хемофилия. И то включително и за това, защото ние успяхме в нашия център да съберем и възрастни, и деца в тази общата и комплексна грижа, която успяхме като интердисциплинарен екип ние да я дадем през годините. На всеки 6 месеца на пациентите на центъра се правят контролни изследвания, за да се подсигури най-оптималното лечение с плазмен или рекомбинантен фактор. Това е наш пациент, който е от Бургас и с който можем да се гордеем, защото така изглеждат и така трябва да изглеждат децата с хемофилия, които провеждат редовно лечение. Редовното лечение бива два вида. Едното лечение е тогава, когато се лекува кръвоизлив, другото лечение е режим профилактика. Тоест, периодично, през определено време, един или два дена, всеки втори ден, профилактична доза от дефицитния фактор, за да може да се поддържа едно стабилно ниво на фактора в кръвта и за да могат тези деца да си живеят нормален живот, подобен на този, какъвто водят техните връзници. Защо идваш тогава сега? Ами... За контролен преглед? За контролен преглед и... За контролни изследвания? Контролни изследвания. И да подновим протокола? И... Да. Да подновим протокола. Защото в центъра се провежда не само диагностика и лечение на хемофилия и други подобни на хемофилия заболявания, но се провежда и периодично контролни прегледи с цел проследяване на тяхното физическо развитие и изписване на протокол. Предписване на протокол за режима терапевтичният, който им е предписал, защото това лечение се провежда вкъщи. Така наречено домашно лечение. Какъв режим ти се налага да спазваш? Различава ли се той от режима на връстниците ти и по какво? Еми, горе-долу те са ми, нали, дават ми само да плувам, но аз игра навън с приятели, игра в футбол, игра всичко, но трябва да си спазвам някои неща, например да спазвам здравословност и други.
Също така да не ходя някъде, където мога да се ударя. Да не ходя на някои места, които аз не ги знам, да не се изгубя. Аз съм по вице футболист, много неща правя, но... Ние дори препоръчваме плуването. Е, да. Защото аз миналата година... плуването укрепва мускулатурата на тялото, включително и тези мускули, които имат основно отношение към движението на ставите, което е много важно. Така, футбола не винаги го препоръчваме, не на всички деца, но при него, както се вижда, няма никакви ограничения, тъй като той е с една много редовна профилактика. На практика нивото на неговия фактор е достатъчно, за да поддържа кръвосъсирването, т.е. да поддържа съсирването на кръвта при инциденти, при травми, при удари. След като той мина на профилактика с този нов препарат, преди това бяхме на друг, сега сме на друг, който е един от най-добрите за нас. Той си бяга, скача, плува, хвърля се в морето, изключително палав беше, сега малко по-здържан, ама като излезе сутрин лятото, се прибира вечер по тъмно. Едвам го откривам по телефона или кара колело, даже ходи в морската без да знам. Нали? И си живее напълно нормален, пълноценен живот, нали, спрямо другите деца. Медикамента го слагам аз сама в къщи, научих се. Той беше... Кога беше Алекс? Преди две години или три? Три. Една от нашите сестри в Бургас. Той има на лявата ръка много хубава вена. Не, на дясната, излога. На дясната. На дясната. И тя го боде три пъти, не знам, много работа имаха в спешния център. Заплаща се, понеже е частна поликлиника в държавната. Не могат и не знаят какво трябва да правят, явно. Аз съм им обяснявала те. Едно момче каза, искаш ли мама да се пробва? Той каза, добре. Понеже там също го слагахме с спринцовка и игла, не с бутерфлайка, както тук, нали, се слага. И вкъщи си имаме всичко и когато усетим нещо, слагаме. Въпросът е, че ние сме на профилактика. Ако стане по-тежко, нали, трябва да дойдем до тука. Но за сега се справяме, овладяваме си сами нещата. Като казвате профилактика, това какво означава? Един път седмично? Не, това означава три пъти седмично, по 1500 единици или там долу-горе грам и половина или как се води, според неговите килограми. Значи първо бяхме на едно, после на две, сега на три. С течение на времето и с порасването се увеличава кръвта и се увеличава и дозата, нали? Той става по-голям. Това е количество лекарства по един флакон? Три пъти по три флакончета. Значи той е от 500 единици, при нас се слага три пъти по 1500. Понеделник, сряда и петък или вторник, четвъртък и събота правим два дена пауза, защото самото вещество се разгражда в организма и остава много малко количество и за да бъде на средно ниво и да не се получават травми. Получават се синини, но не се получават хематомите, които бяха преди. И така държим средно положение, предполагам. А каква е цената на флакона? Ами... Знам, че това едно... че не е поето по здравна. Поето е, доста скъпо е и е невъзможно, който и да е родител, да си го закупи или да го намери, защото 36 флакона струват около 24 000... Нали, тя варира цената. Доста скъпо. Едно флаконче около 680... лева, една дозичка 500, пред нас ни трябват 3. Три пъти, което значи 9 флакона по 600, не ми се смятат, защото не мога да го сметна и непосилно е едно дете с такова генетично заболяване да се справи само ако това лекарство го няма. До 18 годишна възраст ще видим след това. Не знам какво ще прави касата, защото... И ако се открие нещо, което да остане без да се разгради някакво ново лекарство, много ще бъдем радостни. Колкото и да е скъпа профилактиката, тя се оказва далеч по-евтина от грижите, които се полагат по време на кризите с кръвоизливи на пациентите. За сега профилактиката, която се доказва като ефективна поддържаща практика, е приета като протокол за лечение само при деца до 18 годишна възраст, споделя със съжаление доцент Валерия Калева. Профилактиката при възрастни се прилага рядко и само при много увредени пациенти с анамнеза за живото застрашаващи събития.
Колко всъщност от болните с хемофилия имат възможност да се възползват от възможностите за профилактика? Повече от 40 години профилактиката е метод на лечение и е приета като златен стандарт за поведение при деца с тежка форма на хемофилия. А при нас профилактиката като метод на лечение се въведе 2011 година. Започна от нашия център. Започнахме първо с най-тежко увредените деца, защото количествата фактор, които се използват за правене на тези профилактични програми, не е малко, а това лечение е много скъпо. И постепенно, вече днеска, не само нашите деца в нашия център, но и всички деца с тежка хемофилия в цяла България получават оптимално лечение. То е съответстващо на тяхната тежест, на частота на кръвоизливи, на продължителност на кървение. Така че профилактиката е в режим или два пъти седмично, до три пъти седмично, до през ден, всеки следващ ден. И отново ще повторя, всички деца в момента имат възможност да получава такъв тип лечение и резултата се видя в лицето на нашият Алекс, който до преди 3 години провеждаше лечение при нужда. Това е един термин, който означава, че прилагаме фактор тогава, когато се получи кръвоизлив. Но този кръвоизлив вече е в ставата, защото това е най-честото място на кръвоизливи. Той вече е увредил ставата. Тази става с втория и трети кръвоизлив. Вече става прицелна или така наречена таргетна става. И при най-незначителни травми, дори в някои ситуации, без никаква видима външна причина, се появяват тези кръвоизливи, ставни кръвоизливи, които някой път са през 2 и през 3 дена. И тогава лечението беше само, нали, 2 или 3 пъти вливане на фактор през 12 часа, докато се купира самия кръвоизлив. А сега ние предотвратяваме кръвоизливите, предотвратяваме тези увреждания и на практика нашите деца след 10-15 години ще забравим една много тежка диагноза, която се поставя при увредени стави, при хемофилия, именно хемофилна артропатия. Това са тежки, усъкатяващи артрити, които водят след себе си страшно големи финансови проблеми, невъзможност тези хора да работят, стават наистина голяма тежа за семействата, в които семействата, които се грижат за тях. Така че профилактиката е оценена в дълга перспектива и като един голям икономически ефект, който носи след себе си. Коя е следващата малка битка? Следващата битка вече е битката за възрастните. Количеството фактори, което се доставя за дадена страна, е достатъчно или недостатъчно, се определя от един коефициент, който се нарича единица фактор на глава на население. Оптималното количество, което се приема, че трябва да може с него да се покрива профилактика при деца и част от профилактика при възрастни и достатъчно фактор за лечение при нужда на възрастни е 4 единици на глава на население. Това е последното нещо, което е решено от Световната федерация, по-скоро от Европейския консорциум по хемофилия. То ще бъде въведено и в нашата страна. До сега единиците на глава на население в България бяха между 2,5-2,9. И с тези единици ние успявахме да направим тази профилактика, нали, освен лечението при нужда. С постигането на 4 единици, ние наистина ще имаме възможност и след навършване на 18 години, възрастните, тези, които действително имат много тежък фенотип на кървене, да продължат да получават профилактика, а така също и количествата, които ще бъдат внесени в България за лечение на тези пациенти, те ще могат да покрият и оптималното лечение на останалите възрастни, които провеждат лечение при нужда.